хора, днес ще играем SpongeBob Tower Defense. Днес ще играем SpongeBob Tower Defense на Roblox. Дано да ви хареса този видео и клип. И абонирайте се и натиснете това камбанчето. Сега ще влезнем в SpongeBob Tower Defense. Тук съм играл много. Сега мога да ви покажа как се играе играта. И дано на многото хора да ви хареса. Ще ви покажа как се започва игра, как се играе и какво трябва да направиш, за да станеш като истински про, като мен. Има други провове. Значи, първо избираме си някой от SpongeBob, Патрик или Сквидвард. Избираме един и след това започваме от тук. След това отиваме ето тук, към игрите. Тук ще ни покаже какъв мод искаме да играем. И за новите ние трябва да започнем от тук, от Cloud Street. Да отключваме на юните, трябва ни джемове. Ето това тук са джемовете. И може да отключиш много от тях за 100 джема. Може да отключим от Комен, които са SpongeBob, Патрик, Сквидвард, Гари и Санди. Тук може да карате SpongeBob, Барнаcle Бой, Джим, Бобо Бас, Джен Скалоп и Губи Губър, Уотър и Барнаcle Бой и Патрик. Ето тук към камерите може да включим карате Санди. Тук може да включим Elastic Wasteman. Може да включим Кръсти Краба. Тук на SpongeBob майката, Олден Дженкинс, на бащата на Пърл, това Пърл, Кевин, Мис Пъф и World Royal Highness. А ето тук Лери